Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Голяма остава денонощната амплитуда при температурите. След стойности под 10 градуса тази сутрин в някои райони от страната, в София почти 10, следобед в Сандански беше 29 градуса, а в по-голямата част от страната максималните температури са над 25 градуса, включително и на места на морския бряг. И утре, след хладното утро, с минимални температури в повечето райони между 8 и 13 градуса, в София около 9, следобед ни очакват стойности между 22 и 27 градуса. Ще преобладава слънчево време, но ще има и изолирани превалявания с по-голяма вероятност в планинските райони от Южна България. Ще духа слаб до умерен северозападен в източна България и по Черноморието североизточен вятър. Вълнението на морето ще остане слабо, а температурата на морската вода е от 21 до 23 градуса. Със слънчево време ще започне денят и в планините, но в следобедните часове на места, главно в Рило-Родопската област, ще има и превалявания от дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър с посока от север-северозапад. Повече облаци в сравнение с днес, както и изолирани превалявания, ще има утре и на Балканите, главно в планинските райони и в планините, а максималните температури и там слабо ще се понижат. У нас в събота ще бъде слънчево и малко по-топло в сравнение с петък. В неделя на отделни места ще превали, а със силен вятър ще проникне по-студен въздух и в понеделник се очаква рязко понижение на максималните температури. Във вторник ще се понижат и минималните и не са изключени първите есенни слъни. Това е прогнозата за времето. Желая ви спокойна нощ!